хора, днес аз и Васето сме тук. Не сме тук, няма ни. Окей. Да му съсипи интрото. Я ти направи интрото, давай, давай. Здравейте хора и добре дошли в канала на Фокса. Да знаете, открадна го и съм го завързал. Съсипа ми пранка. Какво ще правим днес? Влизаме в Оме ТВ, но знаем хората откъде са. И ще ги тролим. Знаеш какво? За да не изглежда твърде шокиращо, някой път нарочно ще объркам. Ще кажа, ох, чакай да си помисля пак и цак-цак. Значи днес ще тролим хората и мисля, че е време да започваме. Ти готов ли си? Разбира се. Ние вракак Shadow Higgsby, ние... Здравей! Ще зададем един въпрос. Чакай, аз имам идея за този въпрос. Какъв ти е любимият цвят? Черно. Добре, слушай са, Саша познава от кой град си. Да знаеш, използваме черна магия тук, така че... Или просто чат рулетката. Я... Позна. Едно приложение според тя, да знам вас. Не знам за по-лъжно. Не. Налича се черна магия. Като него. Даже и по-лъжно. Готова ли е къща? 3000 лайки ще взривим къща на Васето, като е готова. Със сенси, брат. После не може да я изплатиш. Не, аз зачуваме, ще направим гледане. А, то се Shadow Hex, май. Той Shadow, а не е ли рус? А, как ще рус, бе? Нямам идея за кой ми говориш. А, ти между другото, откъде си? Искаш ли да познаеме? Да. Град Девна. Девин. Ти откъде знаеш? Ето тук. А, за теб има табела. А, ти там пъде, брат. Аз ли? Да. Чакай, че аз бъгнах. Мале, викам си! Абе, програмата не показва от кой град е! Фокса ми вика от Девин, той се шокира, аз се шокирам. Викам, какво стана тука, бе? Това не мога да повярвам. Да, дори той не знаеше. Еми, изобщо не забеля за табелата от там. Аз първо гледах долу и викам, айде ще се опитам да позная града. И даже гледам, а, има някаква табела зад него. Не, изобщо няма видях. Ти го леп***, Ти го леп***, Здрасти. Здрасти. Какво става? Нищо. Много интересно. Значи имаш... Използвайте код FOCUS в Gplay за 5% намаление на всякаква периферия, клавиатура, мишки, слушалки и всякакви готини неща. Така че Gplay, линк нагоре в описанието, код FOCUS и продължавайте напред с клипа. Здрасти! Здрасти! Какво става? Нищо интересно под слънцето. Не, по-добре. Ако ще тренирам го... Има жълт колан, човека. Черен колан! Има черен колан той. Ама няма коса. Ето бе! Не, чакай! Това къде ли ме е? А така, надуй гадулката! Давай! Браво! Приятели, между другото, искаш ли да се бием? Видях, че имаш черен колан и аз имам. Дай! Айде! Точно така! Ще падне! Да оцеле! Ти ме размаза. Много ли здраве, брат? Доста добра вечеря, да? Напукай на колко, не мога ли беше? Какво са тук? Ази, Ази! Момчета! Не, си пъкъде! Добре, какво ставаше тука? Ясно е. О, Shadow Hex. Здрасти, какво става? Не, нещо при вас. Плязохме да се позабавляваме малко. Ама, снимате ли или не? Просто е така. Снимаме, да. Искаш ли да участваш в една игра? Значи, на него ще му вземе лист. Да, ето този човек. Така. И трябва ти да даде 3 въпроса и след това да познаем от кой град. Добре. Кое ти е любимото число? 7. Добре. Ти вече замина. Така. Кой ти е любимия цвят? Син. О, пич, ти вече тръгна си. Колко си висок? 1,84. 1,80 и колко? 4. Това уравнение. Мнение е равно на 7 плюс син плюс 1,84 е равно на... Ево.
Черна магия се прави тук, обещавам ти. Как речеш нашите магии? Викам, айде лека вечер. Чао, чао, лека вечер. Май го изплашим да е. Бързо гледаш. Това обаче стана много добре. Здравейте! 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 На стрим ли сте? Здравейте! Меси! Меси! Здравейте! Това е фейк мейн! Здравейте! Аз не знам как да кринжна. Просто не знам, аз не можех да го направя. Здравейте! Здравейте! И държай стрейт фейс! Ужас! Аз едва се сдържах. О, не, ти си ненормален. Е, сега ми стана гадно, че им казахме поне здрасти. Не, то здрасти им казахме всъщност. Италиана. О! Италиано. Муа! Ехе! Направи ги. Да, бе. Не е съжарване. Как си? Не, аз съм забърна през зарадата. Какво? Се върна през зарадата. Чакай малко, стой. Чакай, чакай, стой, стой. Искаш ли да участваш в една много важна игра? В момента снимате ли? Да. Каква игра? Готова ли си да приемеш задача? Добре. Той получава един лист и ще пита три много важни въпроса. На които ти трябва да говориш. И с тези три въпроса ще познава от коя игра. Така, колко си висока? Ми, 1,50. Май стана лесно, да. Така, кой номер обувки носиш? 35. Добре, добре. Коя рождената ти дата? Само датата без месеца и годината. Ох, сега коя беше? Забравих. Еми, не знам. Не знаеш рождената си дата? Моите ли? Да, да. 30 септември. Добре, това е 30 само ми трябваше. И сега, значи, 1,50, 35 номер, 30 септември е равно на... Да, май пак стана лес. Той да го напишем. Последното те издаде. Какво? Познах ли? Да. Как рейтваш нашата магия? Беше ли добра магия? Добре, ще гледам в YouTube. Добре. Айде. Добре, айде. Чао, чао, лека вечер. Чао. Това беше много добро. Милото дете, изкарахме му акъла. А какво правиш в Фоме? Наистина. Мисля, че беше на 12 или 13. Това е Слави от The Clashers. Слави? Слави? Вената бе, вената! Вената! Той ли е Слави? Не, what the fuck? Да, реално познахте. Това е Слави от The Clashers за мене. Това е черната версия. Вената, 100% е бе. Ар на база 100 лева, че не съм. Ар на база, че съм Слави от The Clashers. Той не излиза, как да пише? Не знам, какво е това? Бе, това е вена, бе. Айде, сега ти си не е той. Си режеме вените. Ма ти то шадал ли си? Шадал е. Ей, това с тази тениска. Бяло че. Това е вената. Той е? Не е вената. Не е той. Кой от двамата? Кой ли е Слави? Шадал е, шадал е. Ама кой? Последно, кой е? Айде, сега. Имаш много следвате. Добре, мерси. А това е другия, как се казва? Кой е това другия? Ей, той също е шабал, той ми е детето. А, ама някакъв ветен ли е? Или някакъв приятел? Аз съм Слави. Не, аз съм Слави от The Clashers. Напиши го. Или си Слави, или си мъд. Аз доколкото спомням, мъци няма коса. Вече има. А, вече има, да. Колко хора ни гледат? Стримвате ли? Не. Стримват лъжци такива. Не стрим... Ей, да пукне е тука! Не стримвам! Няма напротив, той реши. Не стримваме. Какво? Стримват, обърни. Не стримваме. А, да питам, мъци, пресиди ли се коса? Това не е мъци. Това не е мъци. Виж, другия вариант е да си ваем от тази беге, че той вече е голба. Ма ти на колко години си? На 18. Вие на колко години сте? Аз съм на 16, тя е на 17. Той е на 17. Еми, то сега много готно, видяхме мъци слава.
Здрасти! Какво става, пиши? Забавляваме се при тебе, какво става? Като женски ръце ми е казано, много съм добре. А, така, а къде е жена ти? На работа, след малко ще ходя да обирам оборота. Така. Какво да правиш, трябва да се оцеля. Така е. А ти не работиш ли? Слушай, ви да не снимайте там да правите клипа и влипа и ютубци. Не, какво е това? Де са предал от тъпът, какво е това? Де са предал от аз съм дъртът, ги разбирам фера. Клипо е къде? Да е се тия ютубъри да ма казват си някакъде. Ние имаме само OnlyFans, нищо друго. Какво правите? OnlyFans! Знамата Да! Използвайте код ВОКС в Gplay за 5% намаление на всякаква периферия, клавиатура, мишки, слушалки и всякакви готини неща. Така че Gplay, линк нагоре в описанието, код ВОКС и продължайте напред с клипа. Няма лошо, пичо, няма, срамна работа няма. Така е, харесва ли? Няма, трябва да се оцеля. Ама ми интересно, кой кого е? Аз него. Не, е вярно. Менкаме се, са, зависи на двама да ни харесва. Зависи от деня. Е, няма проблем. Важно да ви харесва. Участието ли важно? Така е. Откъде си е също? От София. По принцип търсиме и трети. Кво търси? Трети. Трети човек за OnlyFans, бе? Да. Е, ми успех. Тук ли го търси? Ами да. По принцип най-лесно. Това искахме да питаме. А, тук е най-лесно. Да, тук всичко се признава. Ай, ние тук са ш**, брат, може да се направим брат, Е, добре, може и четвърти. Разняхи, май. Е, може да се правим на четвърка, ама ще дялка ми. Е, ще се наредим в кръгче. Да. Ще стигнат. Да, ще направим гасеница. Да. Точно. Ама аз съм последен. Пак ще влезе. Няма значение кой си. Уф, чай. Айде, чао, лека вечер. Стигнахме, наистина. Еле, дъното. Аз нямам думи. Трябваше да се приклим, че сме ютубъри. Станахме. Здрасти. Омага? Омага? Чай, кой? Омага, обичам ли хора? Омага! Аз ли обичам хора? Омага! Искаш ли да участваш в една наша игра? Вие ще се! Добре, слушам. Така, ще ти задам три въпроса и след като ми отговориш, ще ги събера трите неща и ще познай от кой град си. Така, какъв цвят е косата ти? Кафява. Така. Между другото май го направи доста лесно. Кафява коса. Плюс колко си висока? Един. Така. Плюс кой ти е любимият цвят? Синьо. О, значи стана вече доста лесно. Така. Мисля, че разбрахме. Как? Познахме ли? Магия, черната магия. Как оценяваш нашата магия? Той е магиосник и ми помага. Точно така. Аз мога да чета мисли. Благодаря, че ви срещах. И ние се радваме. Ами... Вие как сте станали умагиосници? Ще разбереш като пораснеш. Еду или правите? Да, нещо против да те включим. Не. Добре, окей. Супер. Еми, можеш да се гледаш тези дни. До края на седмицата най-вероятно. Добре, благодаря. За нищо, чао. Чао. Как се става, магиосник? Сега ще кажем рецептата. Така, първо взимате... Арабин. Или черна боя, за да станете арабин. Щипка сол, един шамар зад врата и листи химикал. Да, и сте готови. Вече сте магиосник. Не го пробвайте вкъщи. Че му остане C4. Добре, ще ви задам три въпроса и след като ми отговорите, ще отгадна от кой град сте. Така, колко човека сте там в момента? Двама. Две момчета ли сте? Да. На колко години сте? На 13. И двамата ли сте на 13? Да. Сега ние ще познаем от кой град сте. Двама сте в стаята, две момчета и двамата сте на 13 и сте от град... Кво? Добре дошли в магията. Ах, така. Какво става? Бяло, братче. Имаме нещо много пикантно. Имаме важен въпрос. Слушай сега, ще ти задам три въпроса. Лежи се до камерата. След като отговориш, ще отгадна от кой град си. Така, каква марка е климатика за теб?
Санг. Санг. Добре. Добре. Okay. Между другото и моя ураз в моята стая на Санг. На колко години си? 17. Колко си висок? 1,82-3. Добре, 2-3 го пиша така. Чакай сега да го сгодим това цялото нещо. Готов ли си? Искам да кажа, че всичко е черна магия. Така. То не е лесно, то не е трудно да стоя с такава програмка да ми изписва къде са урата. Не, няма такова нещо. Няма такова нещо. Не. Е, поне магията е добра, нали? Да, бе и... Другия път повече. О, Shadow Kicks! Давай, не лайф ли ти? Кой е шоу, кой е шоу? Не, не сме на лайф, какво става? Нищо при вас. Еми... Забавляваме се, задаваме въпроси на хора. Искате ли да зададем и на вас? Да. Има три важни въпроса. След като отговорите на тях, ние ще познаем от кой град сте. Добре, давайте. Колко икони има в стаята ви? Три са. Едната е зад нас, даже две са зад нас. Три, една срещу нас. Значи общо три? Да. На колко години сте? Искате ли да знаете честно? Ами не знам, искаме ли. На 13. И двете ли сте на 13? Тя е на 14, аз правя другия месец. Добре, това е важно, така. И последен въпрос, колко сте високи? 1,66 м. 1,67 м. Така, секунда само да го сметнем. Стана лесно. И града е... Да! От кой квартал сте можели да... Ще кажете ли от кой квартал сме? А? Много вкусни спагети. Виж кой е мрап. Поедаш? Майко мила! Ти си зацепил. Тролът ни! Окей. Ти взел храна за цяло село? Е, да, брат, тук малко водичка също. Ще паме тук цялата си. Аз имам една дума тук. Това на видео ли ще е или на стрим? Предположи! И видео предполагам, защото вие на стрим не влизате. Сега обаче имаме важен въпрос за теб. Имаме три въпроса, които ще си зададем и след това ще познаем от кой град си. По трите въпроса ще познаем от кой град си. Да, да, добре, питай. Давай, той ще ги зададе. На колко си? 17. О, добре, вече е лесно. Колко си висок? 1,82 м. Как се казваш? Николай. Май го нацелихме. Добре, казвай. Не познавам, аче. Не работи при мен VPN-чат екстен. Дори без VPN, дори без VPN. Не знам, Крушовица, Враца излиза на всички, аз съм си от София. Ние се видяхме на Комикона за... Аз чуй откъде си ви познавам? Ай, искам да ви предизвикам вас нещо, мога ли? Давай. Кой ще го партисипейт на това нещо? Кой иска да е... Аз. Правиш това нещо. Добре, Шалале, предизвикам те Ризнеш Фокса. Ето ви музика. Де я знам. Чакай, знаеш кое е по-скандалното? Не. О, не. Не успя да влезе, много му е тясно. Аз... Аз се тръгам. Не спя, ще става. Не знам. Аз се тръгам, това не знам. Thunder Tate ли? Не знам. Тролиш ги. Еми ние сега за първи път решихме да ги тролим. И нас ни тролнаха. Мога и да правя друго нещо. Мога, например, язвата не знам. Добре. Искате ли чуете? Чакай. Искаш ли да видиш как ще сваля Фокса? Гледай са. Той де Фокс, спокойно ще я ти направя, вара сам. Гледай са, един рис, така. Да. Гледай кой е там. Искате ли чуете един питаплайн, който мога използвате за момичета? Ми, по принцип не ми трябва, но давай. Не, Фокса. Фоксе. Даже така искам да го направиш на следващото момиче или на някоя момиче от омата. Така, можеш да питаш два варианта. Или първо питаш какво да направя, ако видя красиво момиче. Да тръгна да говоря с нея, да я заговоря, или ще бъде твърде директно. Питаш съответно момичето това. И тя като ти отговори, най-вероятно ще каже, говори с нея, давай бъди с нея. И ти след това се обръщаш към същото момиче и почваш да си говори с нея. Така че да се подразбере, че ти искаш да си говориш с красиво момиче. Айде, Фокс, да те видим. Прави следното нещо. Питаш момиче, що приятелката ми е сърди. Винаги ще достигнеш до отговор, не знам или защо, или питай. И ти питаш същото момиче. Защо си ми сърдита? Смятай. Айде, Бог, срамата ефекта, че за да работи както трябва. Добре, сега ще го пробваме само да намерим момиче. Добре, хубаво. Айде, приятно. Айде, Фокс. Фокс, да те видим. Ти го забрави сигурно вече. Да, може да забрави път. Здрасти. Здрасти. Имам важен въпрос. Давай.
Защо приятелката ми е сърдита? Не знам. Добре, защо си ми сърдита? Ужас, кринч! Да, кринч. Бяхме предизвикани. Не. И аз си тръгвам. Това беше предизвикателство от едно момче преди малко, да, на което се паднахме. Да, бяхме предизвикани. Да, получи ли се поне малко? На 1%. Добре. Получи се. Така ли? Добре. Аз имам обаче друг въпрос. Защо сте в Гърция? Почивка сме. А откъде сте по принцип? От България. Най-вероятно. А от кой град? София. Много добре. Аз не знам кой си ти прави видео в YouTube, но ми излезе как се. Васил се казвам аз. Да. PewDiePie. Почти. Дали ми скипнаха? Дали ми скипнаха? Тя ме качи много високо. Да, така. От Слави Клашера станах PewDiePie. Виж, получи се, а? Играч той. Ей, знаеш да вкарам в леглото. Не. Що съм са? Здравейте, какво става? А, то си не то сма? Това си не то сма? Шило Хикс? Да. What the fuck? Шило Хикс? И фук са? Те не са и бържане, я миш. Видео, какво си Шило Хикс ли то са? Шило Хикс и фук са? Ма ти е фейк. Фейк са, нали? Да. Фейк е. Фейк. Добре, получава се обаче. Какво става? Нищо при тебе? Не знам. Как така не знаеш? Човек, не знам, бе, не знам. Търся тук някои момичета, нищо няма, само момчета. Как бе, има момичета, ние бая намерихме. Да, човек, само момчета са. Виж и момчетата, няма лошо. Не. Момичета ли бай за педарас, ма? Чай са, имаме една игра за тебе и... Искам да те питам дали искаш да участваш, ще ти задам 3 въпроса и ако ми отговориш, ще познай от кой град си. Айде, правим го. Айде, така. На колко си? 15. Така, колко си висок? 84 или 5. Кой ти е любимият цвят? Черното. Мисля, че вече не е лесно. Как те, статистически човек? Всеки човек от този град е точно такъв. Не, човек, няма как. Аз ти казвам. Дали бе? То не ставате, как ще го познаеш ти сега? Тъй става, казах ти, на 15 или 84. Това е статистика. И черно. Леле, майк, какво става? Това беше скандално. Аз не съм да повярвам. Наистина толкова хора се връзваха на всичко. Ние обрахме просто твърде добре. Да, наистина беше твърде добре. Хора, абонирайте се, лайкайте, нека се опитаме да стигнем колко лайка. Кажи лайк гола. 5000. 5000 лайка. Винаги. Вбирайте лайк гола, защото иначе ще изпратя Васето в сладенчета ви. С... В кошмарите ви.